И завършваме с празнично изследване на BTV. Коя е новогодишната песен, фаворит на 3 поколения българи? Рада Домусчиева разказва. Ако питате баба си с коя детска песен свързва Коледа и Нова година, сигурно ще чуете това. Крава изкача на полица, ври в котлето кървавица. Какво е кървавица? Една месо, пълна месо. С дръбчета, такива неща. Да. Любимите песни на днешните деца за зимата са съвсем различни и със сигурност трудно ще ги запомните. Бели бели сестрички, гоняте с песничка тиха, а ветрецът вее, зимна песен пее. Дядо Коленя пристига с шейна, отдалече чак до стара планина. Промените в съдържанието водят и до сериозно объркване, като например по въпроса откъде точно пристига дядо Коледа. От Стара планина. От Холандия. От Стара планина, от Северния полюс. Райна Петрова е била учителка на 2 различни поколения. Любимата ми песен беше "Шаро и първия сняг". Най-трудно се научават песните, бавните песни, с тежък текст, който децата все още не го разбират. Има дечица, в чието семейства явно се слушат и по-различни песни, като стил, поп-фолк. Някои обичат да слушат рап и съответно децата ги изпълняват, когато дойдат на градина. Зимна вечер, губер бял размята, спи ми малко зрънце под земята. Спи и слушай как незнайни хали свират в мрака следени кавали. Сещате се колко деца ще го разберат. В класацията на любимите зимни детски песни води тази за Шаро и първия сняг.